Нацепени батки, фатални нимфетки, вечният бохем и Петя Бойклива. Това е краткото описание така на хората, които влязоха в къщата. За пореден път Big Brother се оказа изключителен садист и ги завърза с белезници. Ние се опитахме тук с Денди да направим някаква реминис. Те копират Fashion Police. Аз на времето се движих с едни такива белезници. Всички копират Денди. Още Кобрат Пулев не се беше сбил с Кличко. Когато се опита да ме закопчая със същите белезници. Но аз целият трепера, защото правителството е поставено под въпрос. Аз не обичам кабинета да се клати. Така ли? Нито стола да се клати на някой. Да. Притеснени се, между другото, и Хининус е много Джавка, според мен, той е притеснен. Тази оранжева въртовръзка на какво да отдадем? Фенси на Литекс, просто нали ще обсъждаме дрес-кода в един реалити формат. Да. Там, когато се влиза, се подписва един договор, в който има такива клаузи стилистични, никакви бели ризи, никакви карета, пепити и проче, и проче. След малко ще видим, разбира се, сега виждаме къщата на живо. Да. Казахме, че секвартирантите са оковани не с точно пухени розови белезници от секс магазина, с съвсем истински белезници. Как според теб ще се отрази тази мисия? Ще се изнервят ли бързо? Колко време им даш преди да се избият? Защото така доста интересни хора са завързани един за друг. Ето виждаме Калина Паскалева, която написана много интересна книга, и Тодор Славков, примерно. Дневника на една кортизанка. На една урва, мисля, че може да го кажа. Кортизанка, по-скоро. Да. Ние имахме подобна мисия, но значи тук са все пак по двойки, както ние с теб се явихме в ефир тази сутрин. Да, опитахме се поне. А там бяхме завързани 4-5 с едни вериги. И беше... В индийска нишка. Как се минава през вратата, примерно? Как си ходи до туалет? Нали те ви откопчаваха? Не ни откопчаваха и така в една колективност, в едно съединение прави силата, ходехме дори в нужника. Ужас. Добре, понеже ти си се подготвил, разбира се, да коментираме стила на квартирантите от вчера. Виждаме ги сутринта как вече са събудили. Нека да ги видим вчера на зеления килим, по-точно. Никога не гледам хора, които тук що са събудили, какъвто и нашия случай. Така да се каже. Извиня, говори за себе си, аз съм старал в 6 часа. Сега, виждаме първата двойка, която пристъпи така Big Brother All Stars вчера. Катито Евро, класическо черно, китайца малко. Това става направо и за награди на MTV. Да. Китайца вече прилича на Талибан. Между другото, много добре се е барнал. Не знам кой е стилиста. Прилича на някой член на Мала Ноче, тая мексиканската организация, нали знаеш, мафиотска. Виж с тези татуировки по ръцете, въобще с този малко разпуснат стайлинг и бърдата вече. Тя не знам дали е талибанска, много универсална. В Холивуд вече е много модерно преди да се ходи, колкото по-будливи и проче. И така нататък. Но много добре изглеждат. Значи, ако не произнасят никакви фрази, бих изглеждали още по-добре. Добре. Ето виждаме надолу аутфита, много странни маратонки тип зебра. Страхотно. И потури, може би. Страхотно просто. Свалям шапка пред... това е нещо като фрак, виж как ще... Защото аз имам подозрение, че това лице ще се яви в този формат с гардероб, половината от Азис, половината от псевдолорда. Те от много отдавна бяха заедно с Азис. Някакви парцалки не са ли останали? Не знам, не мога да ти кажа. Той каза, че вече този период е заминал и той самия не може да обясни защо са се взели на времето. Поне вчера в визитката каза, че се е променил. Изглежда, между другото, чисто визуално доста по-добре от преди. Много по-добре. Предполагам, че това се дължи на раздялата с двете селебрити. За Катито Евро нищо не казваме. Класическо черно. Абсолютно. С черното човек никога не може да сбърка, макар че съвсем наскоро един мой приятел, много готин, той в Ирландия дълги години стоя, и ми каза, това българина, това говедо, винаги се облича в черно, защото с черно и с бяло няма да сбърка. Но как да сложи човек едни бледорозови джинси, питам аз, когато правителството се клати? Добре, продължаваме с следващите съквартиранти, да разклатим и тях. Боби Турбото и Бони трябва да влезят след малко тук по зеления килим. Наистина уникални маратонки от... Не, много добре. Много добре се е стилизирал. Аз даже смятам да отправя едно питане към него. Малко са им по-дълги обаче веригите на белезниците. Трябва да има и свобода. Трябва да има и обвързване
И, значи, аз мисля тия да ги разшириме. Да, трябва да ги разширим. За да може ти тук си стоиш, аз тук, двете чаши. Спирайте, колеги. Да, виждаме, ето Бони, тя е с нещо като пончо, разбира се, и Боби Турбото, който е изключително стилен, според мен. Да. Той каза, че отбеляза, че не искат вече да го наричат Боби Турбото, иска да изчисти имиджа си от човека с мечето и с очилата Борислав Захариев, както му е. Борислав Захариев, просто невероятно. Това е защото Иван и Андрей, те бяха номинирани за модни икони на хилядолетието. На столетието е малко. И той там разви този стил. Бони също, ако не пее и мълчи, някой ще си помисли, че на Кейт Мидълтън природена, как се казва, някаква сестра. Сестра е природена. Може да е някаква странна близначка. Близначка, да. Така. Но казваш, че ти харесва пончото на Бони. Не, пончото... Инвазията на пончото дойде в късното лято. Всяка втора простачка е с пончо. Да ги пускаме, колеги, да си ходят. Някои се ги плетат сами, други не знам. Сега... Но, виж, имам идея за бизнес. Ще направим пончо под наем и ще изкараме по некой лев и ще се барнеме като китаец. Това е добре. Ето, сега вратата се отваря. Сега следващата двойка, уникална за мен. Уникална, спрете, колеги, моля ви, Пете Боюклиева и Емил Каменов в картицата. С еко-кожи и вуали. Хубаво е, че тук някои нюанси в нейната фризура вече са... За червеното говориш, което така преобладаваше дълги години. Тя употреби всички цветове. На емокит с това червено. Да, тя употреби всички цветове в палитрата. Но този като че ли и ходи, според мен. Това русото намери себе си най-накрая, може би. Да. Но тази наметка от изкуствени кожи, или си с норка, или си с заклан петел на врата, или с жива лисица опоена. Тя може да е привърженичка на ПЕТА, тази организацията, която така забранява коленето на животни и пренасянето в жертва за здравето. Заради това може би с изкуствено. Не, че не може да позволи жената. Но дори Уинтор, така, която е замерят с яйца, тя не се отказва да се явява с пота, с норки. Какво да кажем за този субект Каменов? Самата двойка е изключително интересна. Ако него го замерят с яйца, той не би могъл да произнесе фразата. Значи тя е с пълтал с норки. Обръща се, един жълтък се стича по ревера и тя казва: това пък вече беше прекалено. 3 камери, просто не знам на къде да гледам. Добре. Емил Каменов от Монтана, картицата, както казахме, един много взривоопасен съквартирант. Те обаче имаха късмета да бъдат освободени от белезниците си още на първата вечер, но за това след малко. Кажи за неговия аутфит. Според мен, той трябва да я носи на ръце, като една американска милионерка, която се Сега отиваме към Пламена от Music Idol и мисля, че беше Христо, този бизнесмен от Поморие, който се класира така в челната, мисля, че тройка дори на V Brother Family преди години. Той също е един такъв мачо-мен, както се вижда, сравняват го с Силвестър Сталон. За мен той грам защо не ни поканиха в този формат? Не мога. Ти може би вече си бил и си взривоопасен. Тези столове, аз какви спомени имам наистина. Ма същите ли бяха и при вас? Същите бяха, да. Дезинфекцират ги с спирт просто. Ето го Христо с татуировката Супермен. Аз исках да кажа, че в един реалити формат няма нужда от един, кой знае колко строг дрес-код. Там хавлиите, анцузите, наричани в простолюдни среди анцунзи. Анцунзи, така. И също така голотата много е печеливша в... Ама то анцунзи навсякъде може да видиш и маратонки. Примерно и в Германия, сигурно българите, които са там и не само, нали? Някой беше казал, че в Гърция отишъл да си почине. Някакви българи чопляли семки с анцунзи и маратонки. Аз в Мюнхен никога така не избягвам българи в анцунзи. В Бавария не си виждал. Какво да кажем за Пламена от Music Idol? Зелена рокля, като малко така нюанс, като изкуственото покритие тревно на V Brother. Тя е едно момиче от Music Idol, което така визуално мисля, че по-добре изглежда от преди. Не знам дали няма силикон в гърдите. Като силует е добре, но според мен материята не е добре. Чакай да пипнем да видим. Интересна двойка, отново женен мъж с свободна така дама и леко палава. Виждаме тук сега бохемът.
Тошко Славков. Тодор е много сладък, на мен той винаги ме забавлява и когато ме види по светски партията, той дори ме прегръща. Те го събраха именно с кортизанката. Какво мислиш за тази двойка? Кортизанката е зле облечена. Да. Риза, която отгоре така извадена, тази пък защо сега така срещу камерата? Тя не знае откъде може да я дебнат и къде прехвърлят колеги. Това е Петя, разбира се. Това е Петя, да. Ето, аз пак повтарям, апотеоза на комуникалното общежитие в Вибрадър е халата, пешкира. Може би на хората ще ми е интересно да видят така някой от българските популярни личности, да ги кажем, по халати. Не знам. Ами това трябва да е с Христо, кого вързаха. Това трябва да е Пламена. Пламена трябва да е, защото те са с белезници. Христо сега не може да стане, защото тя ще спи сигурно до 12 часа. А този е много горд да покаже. А този е много горд да покаже своите гърди. Ами да, вижте, това са долни гърди. Между другото, те се подсичат на една специална лежанка. Той така показва цялостното оформление. Тук и затова се е загърнал. Така хубаво да се вижда, да се участват. Сега, искам да те питам, какво мислиш за решението вчера на китайца и Катито Евро да освободят именно Петя Боюклиева и Емил Каменов? Те решиха от брачните вериги. Решиха да ги пуснат така от брачните вериги. И това сме го правили. Те го копират от нас. Значи, ние бехме един екип, аз, Пенка, Джейсън и... Вие бяхте унищожаващ екип. Точно така. И в един момент хвърлихме всички вериги, запяхме чимтолови песни и даже се подиграхме и с наградата. Мисля, че беше Hyundai. И цопнахме в един басейн, в който пеехме Hyundai и така нататък. Продуктово позициониране. Така, стига, моля ти се. Да, добре. Да кажем, кои може би ще са конфликтните точки. Видяхме трима изключителни мачовци, видяхме нимфетки. Мислиш ли, че между тия нацепени батки може да се появи конфликт за храна, защото знаем, че винаги са най-древните неща, защото те ядат по едно теле на ден, се вика и по три кори яйца на ден. Просто от моя много голям опит в реалити формати, знам, че когато някой ти изяде черния хайвер, става страшно. Ужасно е, да. Особено ако не е с съответната лъжица. Тази от слонова кост ли е? Слонова кост и сребро, майхер. Джизъс, чак ме изтрах да ни изкривят дръжката. Моля ви, не я пипайте. С ръкавици. Следващия път да ни донесеш една от абанос. Следващия път ще бъде гурме лъжица. Да кажем само за финал, споделяш ли мнението на Обена Вулева вчера, която каза в студиото, че са квартирантичи са извадени от нафталина, тия, които влизат сега в... А тя откъде я извади? Не знам. Не знам. Тя каза, че си имала работа, имала препитание вчера, така работила за сайта. Що дири в този формат? Не знам. Що бе, не е ли добре да влезеш в този формат, да получиш едни пари? Там да спиш на топло и да похапнеш. Чакай сега. Драги зрители, прекрасна сутрин. Позитивно. И внимавайте правителството да не падне. Така, ще внимавай да не паднеш, между другото. Благодаря много на Денди. Останете с програмата на Нова.